Здравейте, приятели на Outdoor приключенията, аз съм Васко от Outdoor Camp & Cook. Днес ще направим първото по рода си Catch Release and Cook видео в света на пастърва. Надявам се да ви е интересно, за целта останете до края на видеото с нас, ударете по един лайк и цепнете бутона Subscribe, за да не пропускате нови видеа. Радвам се, че сте в канала ми и приятно прекарване! В момента сме в Пазарджик. Отиваме да изненадаме един млад рибар, който днеска има рожден ден и ще му подарим различни неща. Ще видите повече в канала на Мишо, няма да издавам, но е много яко усещане. След това отиваме на риба. Фана гащи ли? Нали Валио се казваш? Валио. Добре, да не съм ти избъркал името. Не се притеснявай, той е Валка, Венци, Владка, всякак ми викат, така че няма ясно. Мега. Аре, няма ли да фанеш някоя 40-ка? Няма ли да фанеш една 40-ка на тази река? Миналия път нали фанаха, ма къде беше? По-надолу бе? Малко по-нататък. Закачих на неприятно място, пичове. Да, и аз така си мисля, ама тук не е много плитко. И не става по-плитко насам. Течението е мега силно. Това не е особено умно. Да, тук става още по-дълбоко. Идваме на едно платено, за да си хванем американки. Има кученца, има барбекю. Никой не иска да лови сьомги. Всички са на американки. Ще вземе ли таки? Да. Ще хванем ли сьомго? Аз знам, не ще си. Аре. Не знаеш на какво ще е вървам? Ето на това. Не. От нашото? Ай, дай после имаме.
Между другото ти кеп нямаме в момента. Сериозен бордюр са хванали хората. Сериозен бордюр са хванали хората. Как стърча половин метър от копа? Една минута. И са назобени. Пълнята си. Облак. Хвърли. Те са хубави парчета. Два скота ще ми я сготвиш. Кетчен кук. Лошото е, че... Да. А нашия, тая даже не може да я стигне, защото съм сигурно 15 върху. Вземи си кепде. Добре хора, ще ядем. За тъпия скеп. Ние кофа не взехме. Ама те са застанали по-надясно, човек. Ей! Пусната е! Хей! По-дай мора с GSR-а се измори веднага. С YouTube викаш не се заяква. С тубата викам не се заяква много. Какъв е то кеп, бе, братле? Ти гледай да не го изпуснеш. Абе ти как го държиш това? Чакай, аз съм с по-дълги ръце, да? Я почти съм печи. Само да ме оплетеш пак. Чакай, да. Ето. Бате, това е като лопата, бе. Бруто! Чай така и така си нагазил. Ей, тая е хубава, бе. Я виж дали не ми е воблерчето на нея, някаква е така бута нищо стана. Те нямат никакъв шанс, човек. Ей, чакай. Има шанс да ми оплетат. Само това имат. Тук стана мазалове. Само че ще ми трябва такова. За тази няма да мога. Или всъщност ми ще мога да я дръпна. Чакай. Да. Ей, каква е тази буца, бе, брате? Чай да не ми го изстреляш. Вие мене за кеп ли ме ползвате? Дай. Айде, номер едно. Ти ще фащаш ли, бе? Държиш ли здраво? Държа. Спусни. Няма да ми се измъкне. Така съм ми хванал, че ще ми се измъкне на земята само. Добре. Май тук се едно Чай, че трябва да тръгне да бяга се. Няма къде да избяга. Аз ще тракна на и трима. С кепа ли да дойде? Брат, ти се... Хопеле! Трябва ли ти кеп? Абе, бил време ми не мога да си кепа. Хващаш и стискаш яко. Ама стискам, но тя се хлъзга. Не знам къде е. Къде си, бе? Истина. Я хвани тази, че поне си виж. Ама моите не мога вие къде. Скандал. Аз се видях къде. Аз съм скандализиран. Чекай. Ето я. Брат, да стиснеш няма къде, бе. Е така е хвани. Как да я хване като мърда, бе, човек? Е така. Моята една жива от всичките и не е така. Да, е така, бе. Не, бе, човек. Дай това. Какво тук оборотът да седи? Ама трябва малко сила. Аз няма виждам. Ети. Не бе, брат, така е хвани, бе. Добре, чай са. Чакай, само ръцете. Чай, ме е мърдва, не сещаш, бе. Аре. Да, ми е трета. Но аз имам две. Ако напакаш на компютърта, пусни ми за още 2 лева. Пичове, за съжаление ще си направим най-обикновен catch and cook. Хванахме доста пастърви и сега ще ги поизчистиме и ще ги направим на тиган. Доста хора сме, но имаме и доста риба, така че ще си хапнем.
Някой от вас сигурно разпознава това място от видеото, което направихме с Мишо за Survivor. Ще оставя един линк от него. То е всъщност видеото, което така ме запали по тази идея и ми хрумна, че мога да направя такъв канал. Разбира се, далеч съм от Survivor още, но времето. Ето го местенцето. Сега, понеже сме на риба, ще ползваме купче, палиме и забравяме. Сега ще чистим риб. Ще ползваме ножа, който си направих. Ще оставя линк в коментара да видите за кой става въпрос. Така, рибката ни е готова. Сега за самото готвене ще направим няколко нареза, за да се изпържи по-добре. Ето. Както виждате, жаравата вече стана. Докато изчистя една риба, жаравата стана. То тиган така ли го хвърляш? Няма проблем. Това е такъв. Той е чугун. Чугун, да. Може още една такава половинка. Да влезна ли? Да, направо. Нали ядеш ли? Гледам. Не мога да се търпя да не я пробвам от тигана директно. Разкошна е. Много яко. И така пристъпваме към вкусната част на клипчето, а именно да го пробваме. Аз вече го пробвах веднъж, но не се брои.
Дай писата на... Ето си ножичето. Оп! Да. Дай имаш още кожичка. О, идеално. Гледай. Благодаря. Аз ще ям директно от тигана. Заради липса на посуда. Хайде, добър апетит. Добър апетит. Божествено. Браво на майстора. Майстор. Много е вкусно, обаче така, когато е прясна рибата, току-що хваната. Ай, друго нещо. Абсолютно. Разбира се, рибата не я хванахме от реката, защото тук е забранено да се взимат риби. Хванахме от едно платено риболовче, малко по-надолу. Развъдник. Развъдник, да. Но рибата е доста вкусна. Или преди малко беше на линия, така да се каже. За 10 минути. За 10 минути стават работа. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате, за да правя и още такива видеа. Catch and Cook по принцип не съм много фен, защото аз не обичам да взимам риба от диви места. Но за някои риби мога да направя изключения, примерно костурчета. Ще видим. Живот и здраве! Сега чакаме и останалите да дойдат да тестват и те рибка. И това ще е за днеска. Мерси, че бяхте с нас. Другия път нещо свинско. Ема брат, Следващия път е такава скаля имам, ще взема него. Следващия път и... Да видим да направим. Такова агне в земята. В дупка, в дупка. Да, в дупка. Ама трябва да е една маса с 10-12 стола да опънем ракия, вино. Закрива. Айде.